Адвокат Николай Хаджигенов от Изправи се мутри вън се заигра популистки с темата за българите в чужбина и правото им да гласуват. Той демонстрира, че не е запознат с европейското законодателство по отношение на изборите за Европарламент. Да, от проектите на Има такъв народ и на Демократична България допускат, по-моему, недостатък, който следва да бъде отстранен, естествено не в правна комисия. Но, примерно, за избор на в Европарламент не е допускат откриване на секционни избирателни комисии извън Европейския съюз. Което е великолепно, вероятно това идва от аргумента за Турция, но нека да не забравяме, че огромно количество български граждани живеят в САЩ, Великобритания, Норвегия, Швейцария, Люксембург, Австралия, Македония и Украина. В залата направиха забележка на Хаджигенов, че това е европейско законодателство и правилата са за всички страни. Тоест българите в САЩ не могат да гласуват за европейски избори. Това е, по наше мнение, това ограничава правата на българските граждани в чужбина. Хаджигенов ще трябва да се жертва за нещо по-голямо от депутат или премиер на България, ако иска да промени правилата за гласуване за Европарламент. Европейското законодателство гласи, че право да избират български представители в Европарламента имат български граждани, които са живели през последните 3 месеца в България или в друга държава членка на Европейския съюз. Това изключва сериозна част от диаспората ни в държави с големи български общности, сред които Съединените щати, Канада, Австралия и Турция.